На брега на света сме и е красиво. Днес започваме нещо съвсем ново на север. Оставете един лайк, ако снежните полета ви вдъхновяват. Екипирайте се добре и да започваме. Слагам най-обей на пауза. За малко, поне. Ще ви обясня после защо. Сега пред вас е една карта, която открих в Paradox Mods. И мен, честно казано, много ме впечатли, защото предлага изключително много възможности за кастомизация в началото, когато започвате игра. Тъй като началното и квадратче, правоъгълник в този случай, е ето тук в самия край на картата, което ви дава възможност да се възползвате веднага от директна връзка с съседен град. Има нужда от малко любов в тази карта, защото, както виждате, няма нито една пътна връзка, освен тези тук. Това, което аз ще направя, сега ще видите всъщност, защото аз вече съм го направила, да си заредя моя вариант на тази карта, защото се позанимавах така, че да си я направя подходяща за моя стил на игра. Първо да кажа, че ще оставя линк, естествено, в описанието на видеото и най-вероятно в коментарите за хората, които искат да си изтеглят картата. Подходяща е за версията на играта в момента, няма да ви се дава проблеми. Сравнително компактна карта е, не е огромна, съответно натоварването на компютъра ви няма да бъде толкова голямо, колкото с просторните карти. Аз си мисля, че за развитието на един нормален град като размери, град, който техниката ни може да понесе, защото нека да сме честни, истината е, че тази игра може да излезе извън контрол много бързо. Смисъл като натоварване върху RAM паметта и върху видеокартата. За процесора не съм сигурна, аз никога не съм имала проблеми, но пък знам, че има хора, които имат проблеми дори с процесора. Така че, да, мисля, че е достатъчно обширна. Мисля, че предлага много варианти за различни стилове на игра. Сега ще скочим директно в един от сейф файловете ми, за да видите аз какво съм направила с картата, така че да си я пригодя за моя тип на игра. Ето и тук зима вече, между другото, красота, абсолютно красота. Това, което аз съм направила е просто да премахна този отрязък, тук рязък, защото на мен не ми харесва. Това вече е въпрос на лични предпочитания и съм си създала малко пътни връзки, за да мога да започна директно с поставянето на грид за града. Включително много ми харесва картата. Аз съм фен на такива неща. Според мен е приятно да можеш да се отпуснеш и да правиш нещо, което ти харесва, без много да мислиш дали е подходящо за картата, която си избрал. Тук в момента всичко ми е равно, всичко ми е подредено и е готово за работа. Едно от хубавите неща тук е, че имате изключително голямо текучество на вятър. Цялата карта, навсякъде, всичко е вятър. Нямате нужда от електроцентрали, нямате нужда от нищо друго, освен от тези вятърни турбини, с които разполагате, и един такъв substation. Това е, което ви трябва. Аз съм фен на такива карти. Винаги много съм мразила да слагам тези power плантове. Просто не е моето нещо. Второ, отиваме в Natural Resources, за да видим с какво разполагаме. Доста нефт. Действително доста нефт. Всичко около вас е плодородна земя. Прекрасно. Тук трябва да има оре някъде. Има и нефт, има и оре. Чудесно. Добре. Доста възможности. Нямате нужда от модове. Ето тук ще започнем, като тази част отдолу ще бъде индустриална, тази част отгоре ще бъде жилищна и
Аз съм си направила нещо като колектор, защото този квадрат тук ще играе точно такава роля. Ще бъде колекторна зона за кварталите, които ще се образуват тук към индустрията, която ще се образува тук. Поставила съм си велосипедни алеи, за да се подсетя, че трябва, когато започна да изграждам тук този грид, да оставя пространство за велосипедисти. Стигнах до извода поне за себе си, че е важно, ако предвиждате велосипеден транспорт в града ви като цяло, това нещо да се случи още в самото начало, когато поставяте основите на града, или трябва да започнете да бутате масово сгради, за да можете да прекарате такива велосипедни алеи, защото велосипеди по главни артерии не. Така че, да, тук ще видим дали ще се справя с този проблем с велосипедите. Сега, вие директно ще бъдете прехвърлени в момента, в който грида е готов, защото, честно казано, не искам да ви занимавам пак с инфраструктура. Миналото видео беше достатъчно инфраструктурно. Сега прехвърлим към грид и ще започнем да строим и ще видим къде ще ни отведе. Качаме в грида. Това е вариантът, до който аз достигнах. Сега, дали е оптимален, както винаги не мога да съм сигурна, не знам, но мисля, че дава достатъчно възможности за развитие. Ето как изглежда картата, когато не е зима в нея. Много е красива. Можете да видите, че съм махнала по-голямата част от растителността, сложила съм си моя, тъй като натоварването от тези неща във видеокартата е страшно. Ако искате да ми вярвайте, в момента аз си виждам тук данните, винаги виждате, но аз ги виждам. В момента още при зареждането съм на 67% GPU. Вчера, когато отворих картата с всичкото му вътре, бях на 70 и няколко, без изобщо да я стартирам. Само заради факта, трябва да зареди цялата растителност вътре в картата и ако имате такива проблеми, просто ви препоръчвам да хванете четката, която е за 3 тула и да си махнете растителността там, където така или иначе не я гледате. Тук отзад, например, аз трябва да дойда тук и да се приближа, за да я видя и няма никакъв смисъл да е там. Ако в някакъв момент стигнем до тази зона да я застрояваме, да си сложим. Сега за сега абсолютно ненужно ми е. И така, аз докато строех пътища, качих Майлстоун, съответно тук вече не са обикновени пътища, а е магистрален път. Тук някъде даже съм успяла да те изкривя малко. Я така, както съм те видяла, да. Виждам те къде си. И няма как. Тук по тези завои просто невъзможно да не го кривна. Ето така. Така, всичко е апгрейднато там, където трябва да е. Кръговите трябва да си ги променя, но още нямам достъп до по-големи, така че тези ще си седят маничките тук. Дала съм им възможност за велосипеди и пеша пресичат от тази страна, от тук насам, където ще бъдат и работните им места. Смятам, че е важно, колкото повече такива връзки имаме, толкова по-добре. От тази страна ще има същите два моста или един, ако намеря начин да ги обединя, така че да изглеждат добре, ще помисля по въпроса. Но да, грида, с който започваме, така изглежда. Като тук отдолу съм пуснала готови тунелчета, пешеходни и не само. Това в външния край е велоалея, защото не искам да ги допускам да пресичат с велосипеди и пеша тук от този колектор. Искам той да остане единствено и само за транспортен трафик. Затова съм ги направила. А тези симпатични подлези тук са дело на същия човек, който е направил и тези, които ползвахме в Nile Bay. Но те са част от парковете, докато тези се намират в ето тук, в Paths.
Ето и. Сега има 3 или 4 варианта на тези в Paradox Mods. Аз имах абсолютно същите, но пътеката, която трябва да направите е на минус 6 метра и 25. Докато с тези пътеката ви оставя на 10 метра. Сега тук проблема на тези е, че нямат Snap Point. Това го установих вчера. Дали е проблем или не мога да ви кажа. А ако искате да ги поставяте бързо, няма да стане. Трябва да си ги завъртате и да ги поставяте, но работят. Работят прекрасно, няма никакъв проблем с тях. Един от големите плюсове е, че са ви достъпни още от началото на играта. Водата и електричеството съм си ги пуснала ето от тук. Това съм си го оставила, за да се подсетя, че тук искам релси, влакови релси. Тук трябва да сложим един substation. Ето така, за да можем да си пуснем електричеството директно. Трябва да помисля с кои пакове ще започнем. Аз си мисля, че логичният вариант е от тук да започнем Medium Density, защото вече имаме искане за него и постепенно ето тук отзад, може би тук Medium Density, малко High Density и тук отзад да бъдат само Low Density сгради. Така ми се струва логично, иначе тук малко странно ще изглежда до този канал, който се образува. Тук ще минават кораби и така нататък и тук да има Low Density сгради с дворчета до магистралата. Да знам. Мисля си, че тук отзад е по-добрия вариант. Да не говорим, че ако се постарая малко, мога да ги разпръсна и тук нагоре, така че да тръгнат по по-ниските части и да имаме малки клъстъри от къщички, съсредоточени някъде тук по равнинните места или там, където мога да го заравня без да нарушава много този релеф, защото е прекрасен. Аз обичам много карти с планини, много обичам. Знам, че така или иначе си заравнявам частите, които искам да застроя, но ми е приятно, като дигна камерата нагоре, да видя планини. Кафе. Medium Density. Кое искаме да ползваме? Ние сме в европейска тема. Може би нидерландското смесено с европейското или английското смесено с европейското. Я да пробваме английското. Аз отдавна не съм го ползвала, макар че много им харесвам архитектурата. Основно им ползвам Low Density къщичките, защото са ми много любими, но честно казано тук може и да се възползвам от това Medium Density Housing. Те имаха Row House, нали? Може би тези, но те бяха много червени. Не. Добре. В такъв случай ще си ползваме Row Housing на европейската тема и ще ползваме Medium Density 2 на английската. Дайте да го пуснем малко. Това нещо. Low Density. Ще го изнеса Low Density до тук. Аз мисля, че в тази част тук вече е достатъчно далече, за да мога да напълня тези участъци с Low Density. И се изчерпахме. Дайте сега индустрия.
чакаме да видим какво ще се получи, да. Да, тук ще трябва да ги позапълня малко. Нека да ги построи и ще го помислим това. Аз мисля, че тези мога да ги комбинирам спокойно с... Тук не ми харесваш така. Това е по-добре. С тези европейските мисля, че мога да ги комбинирам. Наред ли е тук с пътищата? Защо така съм те изкривила? Това защо не съм ви проверила какво съм ги свършила тук и го спознае. Ами защото аз ги апгрейднах в магистрали и не ги проверих дали всичко е наред. Извивките. Не, че е болка за умиране. Просто не обичам такива неща. Аз съм... мотана съм в това отношение. На вас какво мога да ви сложа? Макдоналдс? Макдоналдс, защо не? Тези пространства тук така или иначе мислех да ги оставя за парк. И всъщност един Макдоналдс тук по средата и от двете му страни парк. Мисля, че е окей. Аз ще зонирам от чисто любопитство, защото нямам спомен. Имам много бегал спомен как изглежда английското medium density и не съм сигурна дали е правилното, за което се сещам, затова ето тук да си пусна зонинга да видим какво ще излезе. Тук мога да им направя една пътека. Даже може да е с вело опция. Тук в тази зона могат да карат велосипеди. Тук в тази зона също могат да карат велосипеди. Пространствата, откъдето не могат да минават с велосипеди, са ето тези главни пътища. Имат си достатъчно велосипедни алеи и могат да си карат велосипеди там. Ето, много ми е любопитно тук какво ще излезе. Вероятно още индустрия в реда на нещата. Тях да ви разказвам какво се случи с Nailbay. Голямо преживяване беше. Оказа се, че голяма част от декоративните елементи, като декали, пропове и разни такива неща, които съм ползвала големи количества на много места в града, не стават за версията, която в момента имам на играта. Най-новата версия на играта е 1.5. нещо си. Аз съм с нея. Обаче тези декали и тези пропове не са за тази версия. И нямам представа каква беше причината сега да се появи този проблем, защото според мен той трябва да присъства в момента на накачването на тези декали. В момента, в който системата започне да ги зарежда, но явно не. Явно стига един праг, който в някакъв момент грешките, които са се натрупали, стават толкова много, че започва да изтича памет. Реално ликва RAM памет. Тя започва да не достига. Аз съм с 64 гигабайта RAM. Ако някой ми каже, че 64 гигабайта RAM не стигат на тази игра, за да върви нормално, не знам какво да кажа. 32 гигабайта график карт, 64 гигабайта RAM. И няма вариант на този свят, в който тази игра да не може да работи нормално с такива параметри. Просто не мисля, че има такъв вариант. Но това, което се оказа, е, че заради такива остарели пропове, кали, някои модове, които не е задължително да ползвам, но са вътре в плейлиста ми, защото от време на време се сещам за тях, от време на време ми трябват.
И изведнъж, като започна да гърми тая игра, аз зареждам сейф файла на втората минута, в която съм махнала вече паузата и приключва всичко. И това го направи, не знам, може би в рамките на един ден 10 на 15 пъти. И честно казано, добре, че беше Gemini, Google AI, макар че най-вероятно и ChatGPT ще да ми свърши същата работа, защото трябваше бързо някой да ми анализира player log файловете. Ако не сте ги проверявали, тези файлове са дълги, трудни за разчитане. Никога не може да си сигурен къде точно е грешката вътре, защото дори официалните пакове, regional паковете, които са спуснати от Paradox, имат проблеми. И ако влезете да четете един такъв лог файл, ще се хванете за главата, защото половината от грешките вътре, които съществуват, са заради тези regional пакети. Благодарение на изкуствения интелект на Google, който ми анализираше всеки лог файл на всяко изключване от играта, защото на всяко изключване играта го генерира този лог файл и всеки път е различен. Аз се справя с един проблем през Developer мод, през премахване на модове, които знам, че мога да премахна свободно. Триене на пътища, полагане на нови, рестартиране на настройките на модове и така нататък. Вие не знаете какво си видях. Включително махнах всичките модове и качих наново, заедно с регионалните пакети и беше голям филм. Все още не съм я закрепила обаче като хората. Аз тъкмо решавам, че всичко е наред, защото успявам да подкарам играта. Върви нормално. Като изключим, че GPU-то ми работи на 90 и няколко процента през цялото време, което за мен означава, че пак се случва същото. Някъде има RAM leakage. Не знам, има много неща, които ще трябва да се робя и да оправям. Не е загубен Nile ще го намерим. Няма страшно, просто имам нужда от време, защото всеки опит е свързан с множество крашове, стартиране на ново. Наложи ми се един-два пъти да правя hard restart на компютъра, което мен лично ме плаши. Реших, че през това време, докато аз се боря да спася сейв файла, не е лошо с вас просто да започнем един нов, който има по-малко модове, само неща, на които мога да разчитам. Ние тук вече си имаме нужда от разни други неща. На плюс ли сме? На плюс сме, но сме на малък плюс. Между другото, много симпатично Medium Density. Одобрявам. Мисля, че е чудесно за тези зони. Тук трябва да направим още едно също такова. Даже просто ще го копирам. Така. Много яко. Окей. Това ни трябва гробище. Аз мисля, че за момента можем да сложим ето това, защото всичко друго в момента е безсмислено голямо. 3200 човека capacity. Аз в най-обей не можах да го напълня това capacity, така и не ми се наложи да достроявам сгради към това семетари. Може би все пак това. Тук пред Макдоналдс ще го сложим. Тръгвам се. Къде да те клепна теб? Тук. Така. Да, мисля, че добра комбинация се получи тук, като изключим, че доста празни участъци има. Flutter, мода, който чакаме всички, предполагам, които са запознати с модовете, които ги следят. Е мода, който ще реши проблема с лошото зониране. Сега обаче все още не е готов за употреба и аз се въздържам да го пусна в проба да направя с него, защото знам, че може да ми коства сейв файла.
И чакам момент, в който вече съм сигурна, че е стабилен, за да мога да го дръпна. Аз го имах, реших, че няма да рискувам и го оставих сега за сега така, но да го тестваме задължително, защото имам големи надежди там. Окей, трябва да сложим училище, трябва да сложим болница. За училище си мислех за това, защото в момента първо ми е любимо като архитектура, аз много го харесвам как изглежда. Второ е мъничко, може би ето тук в центъра. Мъничко е като футпринт. Ако му сложите апгрейда, ще събира около 750 човека и има площадка, футболна площадка към него, която също ще сложим. Не знам, просто ми харесва ми... Milestone 3? Чудесно. Харесва ми като архитектура. Ето това му е апгрейда. И също така има ето тази площадка тук. 750 човека никак не е малко да ги събира това нещо. Тук ще ви сложим още. Само, че може би към тази страна обърнати. Тук мога да сложа още къщички. Да, аз мисля, че комбинацията между европейските и английските не е лоша. Аз като цяло английските много ги харесвам, затова ги ползвам, защото имате такива каменни елементи, които на мен много ми харесват. Европейските са доста модернистично изглеждащи. Добре, индустрията има нужда от още хора, затова дайте да зонираме тук. Тук в това квадратче ще сложим от европейския вариант на Medium Density и да видим какво ще се получи. Много ме кефят. Аз като цяло много си харесвам тези асети. Винаги ми е много приятно с тях. Като изключим някой път, че цветовете не са много окей, но това е пренебрежимо. Ние имаме да си отключваме паркинги и раундабаутите. За да им дадем възможност да пътуват с велосипеди, защото в момента все още не могат. Раундабаутите, тук нещо такова дали е достатъчно или трябва да е по-голямо. Може би от тези. Не знам дали тези не трябва да са по-големи. Макар че тук вътре едва ли има нужда. Как толкова. Парко места за велосипеди. И не само за велосипеди, то и за автомобили е нужно. Не мога да ви сложа тук. Може би ето тук. В задната част. Ето така. Ето тук мога да им сложа. Тук отстрани мога да им сложа. От двете страни. Идват, пазаруват си, оставят си велосипедите вътре. Място, където трябва да сложа задължително паркинга, ето тук. Къде ще сложа от този големия. Защото те реално от тук могат да дойдат да си оставят велосипедите и да отидат на работа. Ако има желание. Вероятно и тук не е лошо да сложа един такъв паркинг. Ей така. Добре, давайте да зонираме още, защото да.
Ще махна в такъв случай, не ми трябваш тук. Добре, дайте да забързаме малко и да видим какво ще се случи тук. Чудесно. Само, че не в такива цветове, ако обичате. Не, че не съм фен на зеленото, но скоро бих предпочела нещо такова. Добре? Изглежда чудесно. Тук имаме пространство за един паркинг, който трябва да им сложим, защото по-добре от сега. Тези асети са върха. Това е върха. Много се надявам, който и да ги е направил, да направи още такива подобни, защото са малки, компактни, можете да ги сложите на много места, изглеждат прекрасно и вършат страхотна работа. Ходите ли на работа с велосипеди вие? Да! И пеша, и с велосипеди, изобщо... Право? Цък-цък. Болница ни трябва да... Аз ще сложа тази малката сега за сега, понеже няма смисъл да слагам голяма все още и ние финансова възможност нямаме да го направим, но поне да има нещо, което да обслужа тези хора. Аз идвам тук. Махам ги тези глухи и с вас ще си направим специализираната индустрия, защото тук, ако не се лъжа, всичко беше водородна зона. Сега се надяваме, че по-бързо ще излезем на плюс, защото е гати. Началото винаги е трудно. Тези неща няма как. Много бързичко дойде тук и ще се възползвам от факта, че мога да произвеждам добро електричество. Това трябва да помогне доста. Защото в момента... добре. Помогна, Това е единственият начин да се справите с електричество, с разходите за електричество в началото. Просто... Каквото и да съм тествала друго, само това е дало такъв положителен ефект. И имам реални шансове да изляза на плюс. Ще го почакаме малко. Ние нямаме все още пожарна. Знаете ли тази работа? Как да го спра преди да изгорял всичко, докато си намеря подходяща? Аз продължавам да мисля, че тази е една от най-ефективните. 6 коли, 12 000 на месец. Къде да те сложа? Задачата може би някъде тук. Макар че сигурно е хубаво да бъде в близост до директна връзка. Така че ето тук ще го сложим.
за да могат бързо да преминават от едната част на града в другата. И той изгоря. Няма нищо. Тук горят и други. Гасете, ако обичате. Добре, тук се раздвижиха нещата. И пак влязохме в червеното. Сигурно не е лошо да им сложа вече малко специализирана индустрия от този тип. Нещо, което да се събере тук. По възможност. Ти си даун. Майлстоун 4. Доста бързо. Стигнахме до Майлстоун 4. Още е, че това означава полицейски участък. Къде да ви сложим полицията на вас? Може би тук някъде, защото ще бъдат сравнително далеч от тези сгради. Полицейски участък. Нещо, което е подходящо за нашите габарити. Може би това. Чисто визуално не мисля, че е подходящо, защото много се блъска тук с всичките тези сгради, но пък като цена е окей, затова така ще направим. Ние дистрикти ли вече имаме? Чакайте сега. Чудесно. И офис гради. Дайте да сложим офиси тук. Я да я видим вас. Няма да ги ориентирам по този път, защото на него вече има достатъчно голямо натоварване заради магазините тук. Добре, хайде. Не от тази страна. Ето тук ще сложим офиси. Тук ще сложим парк в тази част. Защото не ми се иска да го натоварвам още повече това място. Достатъчно тук. Достатъчно сгради. Това пространство е много голямо. Тук се чуя какво да направя. Да си търсим име за града, ако ви възникнат някакви идеи, нали знаете. Трябва да го кръстим по някакъв начин, за да мога да му направя лого и да си официално. Добре. Мисля, че тук сме си добре. Предполагам, че е по-добре да го апгрейдна цялото. Така. Както и тук. И мога да направя така. И да сложим още row housing. Слагаш зонинга и очакваш да изникнат сгради и изведнъж сгради. Защо? Ето за това. Даме зор обикновено. Я да видим
тези UK Medium Density. Какво ще излезе? Тук какво ще излезе? Съответно, тук ти си обърнато в грешната посока, нали? Не знам как структурира иерархично на къде да бъде ориентиран зонинга. Трябва да вляза някъде да прочета. Може би ще е доста по-лесно да се справям с него, ако знам как го структурира. Така, и тук мога да ви сложа паркинг, защото ще имате нужда, къде ми отиде. Само че от този малкия, за да мога да пусна и пътеки. Или тук един, по-скоро тук един. Добре. Хайде малко велоалеи. Друго какво ни трябва? Работни места. На работни места ще ви осигуря, защото за щастие благодарение на Creator Pack Supply Chains доста ето такива специализирани индустриални сгради мога да си позволя да сложа и да им намеря място. Я да видим каква гимназия можем да сложим, защото без гимназия нещата няма да се получат. Ние тък му излязохме на плюс, сега пак ще влезем в червеното. Ами истината е, че тази, макар че чисто като сграда, визуално не знам дали ми харесва, но е най-подходяща в момента за размерите на града. Просто няма смисъл от нищо по-голямо. Отзад ли мога да го събера това? Супер! Идеално! Още офиси? Къде да ви сложа вас? Я е тук отзад. Излязахме на плюс. Добре. Аз исках да видя в тези сгради, които не изкачах сега какво има. Тук вероятно е добро място да сложа просто една бензиностанция. Тази голямата пречи ли много отзад? Не. Майлстон 5. Майлстон 5. От тази страна се чудя кои роу-хаусинг да ползвам. Може би я да видим. За да не се повтарят толкова. Ние вече имаме high density. Mixed housing. Я да ви видя малко вас. Mixed housing. Добре, тук по средата е въпросът какво да сложим. Тук изобщо имаше ли? Има на от другата страна. Аз се опасявам, че ако го завъртя, ако му махна тук... Да, тук изчезва. Жалко, че няма вътрешни ъгли за сгради. Всичките са външни. Добре. Сега ще намерим какво да сложим. На нас ни трябва Mixed Housing, европейската тема. Това много ми харесва до това. Я да те видя теб. Тук от тази страна стана ли номера?
се съедините, всичко е наред. Добре, но искам на тази сграда света го искам и от другата страна. Ето тук. И сега тук мисля, че им трябва паркинг, който естествено ще се стане по най-смотания възможен начин. И вероятно един парк и от тук мога да им пусна пътека. Я да видим. Мини парк. Нещо джобно, ето такова. Нещо такова. Аз не знам тук дали се свърза. Най-вероятно не. Забравям понякога, че на велосипедните алеи трябва да им направя такава връзка, за да работят. Защото мисля, че иначе не се получава. Зеленина и растителност, която след малко ще сложа. Даже може би не лошо да се захвана още сега, защото ще приключваме за днес. Аз мисля, че доста направихме. Единственото, което трябва да направя да озеленя, да сложа малко паркове тук-там и ще ви го оставя на speed от тази част. Работни места имаме достатъчно, мисля, в момента. Абсолютно достатъчно. Окей. Захващам се аз малко да го разкрася, за да изглежда една идея по-добре. Аз ви оставям на един speed build.
Даже сме на плюс, което за мен е изненада. Изненада е, защото всички тези пътища, които съм построила, в момента костват доста пари. Можете да видите, че почти едни 100 000 на месец. Едни 100 000 на месец в момента отиват ето тук в пътища. И почти толкова ни струва болничната помощ. Даже повече от 100 000. Така. Нямаше как. Трябваше да ги направя тези пътища, за да имаме възможност бързо да разрастваме града. Макар че аз, както виждате, съм доста бавна в това отношение, защото обичам нещата да изглеждат така, както ми се иска, а тук мисля, че се получи много приятно място за живот. Мисля, че си имат всичко нужно. Заведения, магазини, прекрасни големи жилища, велоалеи, паркове, каквото искат го има. Супермаркети, офиси, Макдоналдс. Тук имаме една по-рурал ерия, която все още не съм декорирала, но ще стигна и до нея. Дръвчета, зеленина, така нататък, нищо бог знае какво. Но паркове трябва да им сложим тук, защото хич си нямат. Майлстоун 6. Ние днес направо сме като, не знам, 6 майлстоуна за един ден. Тук ми се иска да им сложа велопаркинг, но тук мога да сложа още един от тези. Така. За да имат и те тук паркове, да им направим детски площадки и така нататък, но няма да е сега. Трябва да остане нещо и следващия път. Стискаме палци, аз да се справя и с Nile-Bay. Ако се справя и с Nile-Bay, ще имаме серии и за двете градчета. Една серия за единия, една серия за другия. Много ме кефят планините, когато завали сняг. Nile-Bay сняг нямаме, но тук сняг колкото искате. Сега започва от есента и 2 сезона има само сняг. Тук там трябва да мина да оправя цветовете на някои сгради, просто защото предпочитам да са в определени цветове. Аз съм си такава. Както видяхте тук, предполагам, че съм го оставила в Speedbuild частта. Даже си мислех да ги променя на всичките и да ги направя така, че да се преливат. Аз обичам да се занимавам с тези неща. Вероятно ми личи. Не знам, най-вероятно ще си поиграя с тези, все пак малко да им разнообразят цветовете, може би ще ги редувам някакси, по-тъмна, по-светла, но да, видя какво ще ги направя. Така че да ми харесва. Добре, стига толкова, дайте една разходка из града да си направим. Моля, ако някой се сети за подходящо име на този град, да даде идея на града, на квартал, на каквото решите, можете да ми давате имена. С удоволствие ще ги приложа.
Бреговете на този океан ще ви очакват и при следващия му прилив. Ако видеото ви е харесало и искате да продължим да строим този свят заедно, абонирайте се за канала, за да не изпускате следващия епизод. А до тогава, благодаря ви, че бяхме заедно и днес. Желая ви усмивки и се надявам да се видим отново.